Здравей, приятелю! Аз съм Ники и в днескашното видео ще ти споделя една от най-силните молитви за здраве, дадена от учителя Петър Дънов. Тя е излекувала редица мои здравословни проблеми и за това желая да я споделя с всеки от вас, който гледа това видео. Без значение дали сте религиозен, без значение дали сте духовен, Бог е този, който дава молитвите. Той ги дава на религиозните хора, той ги дава на духовните хора, затова няма абсолютно никакво значение дали ползвате молитва от някой религиозен човек, било то пастор или друг човек, или светец, или от духовен учител. Няма никакво значение. Важното тук е минимум да казвате тази молитва по 30 минути всеки ден. И е препоръчително да я казвате докато не се излекувате, било то 1 месец, 2 месеца или повече. Но ако желаете наистина бързи резултати, е препоръчително да я казвате, например, по 1 час на ден, по 2 часа на ден, по 3 часа на ден и дори повече. Преди да продължим, ако желаеш да гледаш още видеа за духовност, личностно развитие, видеа с молитви, можеш да се абонираш за моят YouTube канал, като натиснеш бутон на абонирай се отдолу под видеото. След това трябва да удариш и камбанката, най-горната опция, за да не пропускаш моите бъдещи видеа. Нека да започваме. Господи, Ти си източникът на живота. Изпрати в мен животворната си сила, духа, да ми излекува ума, сърцето, духа, душата, волята и тялото. Да ме излекува от всички психически и физически болести и страдания. Да ме дари със здраве, сила и живот, с младост и красота, и да развие в мен дарби и способности, за да мога да живея, да се уча и да Ти служа. Амин. Това е прекрасната молитва, дадена от учителя. Друго нещо, което искам да ти кажа много важно, което сега се сетих, е да казваш всяка молитва с смирение. Тоест по по-мек начин, с по-мек тон. Сякаш ти падаш на колене душевно и молиш Бог с смирение, с смирено сърце, искрена и чиста молитва. Тогава се получават най-силните молитви. И другото важно нещо, което учителя казва, е когато казваме молитви, например няколко пъти, ако е кратка молитва, както тази, която ви казах, например на всеки няколко изречения поемате бавно и дълбоко въздух, поемате и след това бавно и дълбоко издишате, за да може да приемете от праната, за да може да приемете от силата на молитвата. Не просто да я кажете бързо и да се приключи, а просто да я казвате по-бавно, и това е важно, с почивки, по-бавно между изреченията, със смирение и също така било то 2, 3, 4, 5 пъти да поемате въздух на всеки един път, когато казвате цялата молитва. Това е за абсолютно всички молитви, така е казал Петър Дънов, че е най-добре. Благодаря ти, приятел, че изгледа моето видео. Вярвам, че молитвата ще ти помогне, просто я използвай всеки ден, докато не се излекуваш. А за още по-бързи резултати, можеш да включиш молитва за разкаяние, опрощение на греховете. Има такава от Георги Изворски дадена, която е много хубава, която аз лично съм ползвал. Сега, ако желаеш да подобриш живота си още повече, можеш да натиснеш на видеото, което ще излезе на екрана, защото там те очаква една от най-силните молитви в Вселената, дадена от учителя Петър Дънов, която е именно добрата молитва. Препоръчвам ти я да я казваш абсолютно всеки ден.